Здравейте! В нашата вечерна 15 минутка днес ще ви разкажем много интересни неща заедно с Маги и Кали. Като цяло ще си говорим малко повече за развитието на онлайн и на социалните мрежи, за личностното развитие и майндсета и за това как да си привличаме ключови партньори в бизнеса. Като цяло, аз ще ви разкажа за лично развитие и майндсет, което е нещо доста важно. Така че ви предлагам да започваме. Така. Реално всички знаем, че мрежовият маркетинг е бизнес на хората, не на продуктите. Това нещо Сашка много пъти ни го е казвала и реално ние трябва, когато препоръчваме самата идея на хората, да препоръчваме продуктите с цел, т.е. да намираме някаква полза от този продукт и да намираме решение на проблема на някой човек, на нашите клиенти. Това е нещо много важно. Като цяло, за да имаме хубав майндсет за нашето развитие в този бизнес, е много важно ние да четем, да слушаме много подкасти има онлайн, като цяло и както тук са обученията. И сега ще ви покажа една много интересна книга, която може да си купите. Ето така изглежда. Ако искате си скриншотнете, ако ви е интересно, ето сега ще ви покажа. Като цяло в нея се разказва за как да бъдем по-добри лидери в мрежовия маркетинг и наистина е доста полезна. Така, нещо много важно, което съм сигурна, че повечето от нас не го правим, но трябва да се фокусираме върху това нещо, е, че всеки ден ние трябва да си отделяме по едни 15, 20, 30 минутки на ден, в които ние да се развиваме личностно. Това нещо е много важно. Като цяло, аз бих ви препоръчала както книгата, така може да гледаме някакви подкасти, може да си гледаме обученията тук или да слушаме някакви други подкасти на успешни хора в този бизнес. Като цяло е много важно също да си водим записки, да си водим неща, които сме научили да си записваме и всякакви такива важни неща, които научаваме в обученията. Нещо друго, което е много важно. М- така, много е важно да умеем да комуникираме с хората. Като цяло, трябва да се научим да слушаме активно. Това нещо съм го научила от Гери и Саши. Реално хората купуват решения, както ви казах в началото, не продукти. Трябва да намираме решение на проблема на... ам, Само един момент, че малко ми дойде повече и нещо въздуха ми спира. Ам, така, един момент, извинявам се много на всички. Много е важно да си изградим умения за ам, като цяло да си разказваме личните истории в цялото това нещо, да споделяме лични преживявания и резултати, да се учим как да представяме бизнеса си по най-естествения начин, без много затруднения и просто да си следваме нашия план, да тренираме активно нашите умения, да ги разказваме на нашите партньори и като цяло просто да бъдем много уверени. Друго нещо, което е важно, е нашето онлайн присъствие в социалните мрежи. Това нещо бих казала, че в момента супер много ни помага ние да си развием като цяло този бизнес. И за това нещо, Маги, ще ви разкажа малко повече за алгоритмите в Инстаграм и като цяло в социалните мрежи, как да ги използваме и доста важни неща. Така че, Маги, ако си тук, ти давам думата. Благодаря, Кайри. Здравейте и на всички от мен в тази ваша днешна вечерна среща, с която така мога да кажа, че официално навлизаме в октомврийския, началото на нашия работен сезон. Така че започвам днес, като ще говоря конкретно на темата социални мрежи, защото много често ние ги използваме като начин да се разсейваме, като начин да минава времето по някакъв по-приятен за нас начин, но количеството информация, което обработваме, е нереално много
И точно за това трябва да се научим как да използваме тези социални мрежи като ресурс, като инструмент да достигаме до хората, за да може хората от среща, които не ни познават, да обработват нашата информация и да можем да ги спечелим чрез тези платформи, които ни помагат да достигнем до по-широка аудитория от хора. Сетете се за последния път, в който някой е видел каквото и да е, или снимка, или каквото и да е, ви е направил впечатление. Вероятно няма и да се сетим, защото се случва твърде много пъти на ден, точно защото използваме времето си в безцелно скролване или по-добрия вариант, целенасочено да се вдъхновим, за да създадем наш контент. Когато използваме този контент умно, разберем алгоритъма на всички социални мрежи, всеки е с различен такъв и започнем да използваме съдържанието, което качваме в полза и реклама на бизнеса, който изграждаме, то ние ставаме много по-разпознаваеми за аудиторията. Гледайте различни профили на хора, които изглеждат естетично, които имат лайфстайла, който искаме, които могат да вдъхновят чисто с присъствието си. Ние целим този вайб, ние целим този лайфстайл, ние целим да покажем, че това е възможно само че и за младите, и то в България. Защото, каквото и да си говорим, хората, особено в България, са безкрайно тесногради, безкрайно нешироко скроени и много малко от тях вярват, че хора на нашата възраст могат да изкарват неограничен доход, да пътуват, да имат времева, географска, финансова свобода и то от телефоните. Ние сме точно тази представителна извадка, която оборва този стереотип. Затова е много важно да го представяме умело в социалните мрежи, да можем да боравим с този инструмент по най-добрия начин и да изкараме от него всички възможни позитиви. Сега, всеки един от нас може да седне да разучи алгоритмите, колко често трябва да качваме, какъв тип съдържание да качваме, какъв процент от постовете, рилсовете, сторитата стигат до непозната аудитория. Защото ние целим точно това. Ние целим някаква точна еднотипна таргет група. Ние не целим едни 10 конкретни човека. Ние целим да се разрастваме и да бъдем по-разпознаваеми, защото това, което правим, е твърде непознато за човека в средата, в която сме ние, и това е нашата работа да го популяризираме. Твърде голям процент ще го отхвърлят, затова нашата цел е да го мащабилизираме. Просто да го направим възможно най-грандиозно, защото то е. Затова начинът, по който позиционираме себе си и екипа в социалните мрежи, е нашата визитка пред света. Начинът, по който ние ще качим сторито как работим от кафенето, поста от награждаването. Това е лайфстайл на нашия бранд. Ние представяме бранда и екипа, не представяме само себе си. Затова всички тези постове, рилсчета, официалната ни страница, която някой тук случайно не следва, може да последвате, това е един пример как точно ние искаме да се позиционираме в обществото. Като излъчване, като представяне, като цели, като морали, като амбиции, като постижения. В момента Алекс, която е в Абу Даби, заедно с още няколко наши директорки, скоро бяха в Перу. Този лайфстайл, ако се използва по най-умелия начин за създаване на съдържание, което да популяризираме, ще грабне много голям процент от потребителите на тези социални мрежи. Няма как, ако, да кажем, не сте чували за тази идея до сега и видите видео, в което виждате, че млади хора пътуват навсякъде по света, ходят на грандомански дестинации, конференции, чекове, няма как да не поискате този лайфстайл и за себе си. А когато видите живото доказателство в човешки облик, че това е възможно, сте много по-склонни да повярвате, че и за вас е възможно. Точно това правим ние, правейки този контент в социалните мрежи. Точно така ние използваме всяка една от платформите. Да бъдем живото доказателство, мотивация и вдъхновение за някого другого, че това е възможно и за нас. За това, ето тук отварям една скоба, едно малко лирическо отклонение към една друга тема, която е много моя любима. Зоната на комфорт. За повечето от нас в началото, като сме започнали да качваме или дори до ден днешен, е безкрайно некомфортно да застанем пред камера, да говорим, да качим нещо. Защото много се интересуваме от това какво ще си кажат определена група хора, познати, хората генерално. Какво ще си кажат, какво е общественото мнение, но ние трябва да се разграничим от тази масовка на тесноградите хора, които нямат визията. Нещо много важно. Не искаме мнението и не го слушаме от тези, чието живот не желаем да живеем.
За да имаме неща, които другите нямат, трябва да правим неща, които те не правят. Трябва да сме смели, трябва да тързаем, трябва да излизаме от зоната си на комфорт ежедневно във всеки един аспект от живота ни. Това, по този начин трупаме и самочувствие, че се справяме с всичко. По този начин трупаме и самочувствие да застанем пред камерата, знаейки собствената си стойност и че това, което правим, има смисъл. Защото ние сме тук с мисия, с цел, с цял екип зад гърба си. И сме много повече от просто екип. Ние сме общност, ние сме сплотеност, ние сме това, което много по целия свят борят. Затова ни канят, за да разберат за нашия екип в другите държави. И това, да сте тук днес, да сме тук днес, е гордост. И трябва да го използваме по най-добрия начин, без притеснение, без страх, без каквото и да е. Защото ние сме тук с причина и това е най-важното. Просто дързайте, спускайте се смело във всичко ново и използвайте този трик в социалните мрежи като най-умното оръжие и инструмент за достигане до хората. Защото ние градим този бизнес на база хора. Ние без тях не можем да продължим да се развиваме. А къде има по-широк кръг от хора и публика от социалните мрежи, където хората прекарват по 5 часа на ден? Това е най-лесният начин. Едно сторис анкета. 2 нови партньора. Лесно е. Просто е некомфортно първите дни, докато не свикнем. Така че апелирам към това всички да излезем поне поведнъж от зоната си на комфорт. То ще вземе, че ще ни хареса и ще продължим. И тук искам да дам думата на Кали Паскова. Ако е тук, моята прекрасна менеджерка, тя сега ще ни хвърли в дебрите на една друга също много важна тема, така че оставям ви. Здрасти на всички. Много се радвам, че отново можем с Маги и с Кайри да ви разкажем някои много интересни неща, които сме научили откакто работим заедно с Generation Free. И днеска именно ще научим как да намерим хора, които не просто да си купят продукт, а да станат част от нашия екип. Защото това не е просто общност, която е така помежду другото. Това е общност, която буквално променя животи. И истинските партньори не са просто някои случайни клиенти. Именно, нали, това е мрежовия маркетинг. Бизнесът, който се базира на отношения. Хората не се присъединяват при някакви случайни компании, просто е така. Ти за да спечелиш някой човек, трябва да вложиш емоция, трябва да вложиш любов. Хората се присъединяват към други хора. Хора, на които могат да подражават, хора, които се вдъхновяват и виждат много светло бъдеще, комуникирайки си с тях. И съответно, нали, как примерно аз си намирам моите потенциални партньори, нали, примерно как ги преценявам, да им обясня на всеки, че може да бъде потенциален партньор. Реално виждам момиче, което ми е симпатично, момиче, което се поддържа естетически добре, нали, с хубаво излъчване, с хубава аура, ученик, студент. Това, нали, младите хора са моят интервал. Хората, които търсят допълнителен доход. Или хората, които искат промяна, недоволни от работата си. Примерно някоя приятелка, като ми сподели, че работи 4 часа, не се наспива, не може да учи паралелно с работа. Аз веднага ще изподеля за това какво аз правя. Чисто като човек, за да й помогна, да й покажа, че има нещо много по-добро от просто да бъде като всички и да води стандартен начин на живот. Тук Generation Free сме събрани хора, които искат да пречупят този стереотип. Хора, които искат много повече за себе си. Хора, които мечтаят да пътуват, да носят чековете си навсякъде със себе си и така нататък. И не само, че си мечтаем за всички тези неща, тук са хора, които вече това са го реализирали. И това е тяхната, нали, тяхното ежедневие, тяхната реалност. И като цяло, третото нещо, което аз търся в един човек, за да може да го превърна в мой потенциален партньор, е такава активност, позитивност, хора, които имат влияние, хора, които просто като ги видиш, знаеш, че този човек може да постигне много и ти просто му подаваш ръка, като му разкажеш за идеята. И това, ние да си търсим хора, е нещо, което няма значение менеджер ли си, директор ли си, е нещо, на което ние ще продължим да се учим, докато работим тук. И аз все още се уча, сякаш за първи път започвам, защото нещата се променят, модата, тенденциите, така нататък. Постоянно имаме нови неща, постоянно имаме някакви разнообразия и така нататък. Предимно, партньорите къде се търсят? Инстаграм, ТикТок, нали, Маги спомена, социалните мрежи са нещо, чрез което много може да имате влияние на
вашата аудитория. Чрез сторита, лайкове, коментари, анкети, няма значение. Това е изключително удобно. Да може вие да привлечете хора за нова време. Защото аз сега, ако пусна едно клипче в TikTok, един ден ще имам 50 коментара да им разкажа за какво става въпрос. И съответно, това наистина много може да ни бутне. И именно това беше началото на моят успех и прогрес с Oriflame, защото аз пуснах моето първо клипче в TikTok. Излязах си от зоната на комфорт и нещата почнаха да се случват. Хората сами почнаха да ме търсят. Аз започнах да си вярвам. Колкото повече аз вярвам в това, в възможността, в себе си, толкова повече почна да ми се получава. И тук не е само да вярваш и в околните. Наистина трябва да си вярваме и в себе си, и в околните паралелно. Но това е, нали, TikTok, социалните мрежи, Instagram, Facebook, каквото използвате, е начинът, по който ние да си търсим партньори онлайн. Но можем и офлайн, нали, да се казва, в училище, в университет, курсове. Примерно днеска бях за първи път на испански за този срок и съм с 10 човека, които не познавам. Абсолютно на всичките веднага им събрах инстаграмите, писах им срещите да им разкажа за възможността, вече са ми в календара. Толкова е просто. Възползваш от ситуацията и колкото повече ти обичаш това, което правиш, го чувстваш не толкова като работа, а като хоби, толкова повече ти идва отвътре, съответно толкова повече ще преуспяваш в това, което правиш. Отделно, примерно, когато бях на концерта на Криско, когато бях на някой друг концерт, някое друго събитие или ако съм на някакъв рожден ден, веднага аз събирам контакт или се запознавам с някой и му разказвам аз коя съм и с какво се занимавам. Да оставя отпечатък в този човек, той да ме запомни с нещо и това нещо именно да бъде моята работа с Generation Free. И така от събития, обучения, спортни занимания, няма значение, аз от всякъде си намирам хора. И дали от приятели на приятели, ако намеря някой някъде, това е доста силна препоръка. Ще ви дам сега една задача на всеки тук, който ни слуша. Примерно било то през Инстаграм, да пусне някакво стори, примерно на кафе с тетрадката му, нещо, което ще хване окото, или да разкаже за почивката ни в Корфу май месец. Защото кой не би искал да отиде в Корфу безплатно за 5 дена? Нека, това е задачата, направете нещо, така че да си излезете от зоната на комфорт и вие да си намерите вашите потенциални партньори, на които вашия лидер или вие самите да разкажат за идеята. Това е наистина нещо много важно, и така си поставяте такива задачи постоянно през седмицата. В началото аз като започнах, имах задачата да пиша по 100 човека на ден. Аз сама си я поставих и да ви кажа, проработи доста успешно. Да, в началото беше малко трудно да ги намеря тези 100 човека на кой да пиша, но беше наистина доста полезно и така ми се сформира доста голяма част от екипа. Един съвет друг ще дам. Когато си търсите потенциални партньори, говорете с енергия, с увереност. Хората не се привличат от продукта. Много малко хора знаят какво представлява Oriflame като компания, а от ентусиазма ти. Колкото повече аз си вярвам, колкото повече нахъсана съм аз, колкото повече говоря за почивки, за пари, за това какво аз съм постигнала, как се чувствам, каква емоция ми носи бизнеса, толкова повече тези хора ще искат да се чувстват по този начин. Именно аз съм живия пример, за което слушах Гери на кафето как ми разказва, гледах Маги Месичко, която ми говори за парите, банковата и сметка и за преживяванията от награждавания, за някакви гала вечери и почивки. И аз казах, аз искам да съм този човек, аз искам това да е моят лайфстайл. И го превърнах в моят лайфстайл. И в момента това е моята реалност. Така че наистина това е съвета, който ще ви дам. Енергията и увереността ви е много важна. Защото ако аз говоря, спирам на всяка една дума, не знам какво да кажа, как да кажа, не си вярвам и не вярвам в възможността, кой ще ми повярва на мен? Няма как това да се случи. И като финално, може би, послание, мога да ви кажа, не търси хора само за да ги запишеш в екипа си. Търси хора, на които можеш да помогнеш да израснат и личностно, и финансово. Тогава и твоят бизнес ще расте. Тук, в нашия екип, няма място за егоизъм, за лоши чувства и емоции, за като цяло, не знам как да го нарека, просто за такова лицемерие. Тук всички работим заедно, всички си помагаме, всички се подкрепяме, всички си пляскаме и затова атмосферата е такава. Затова бизнесът ни работи един от най-успешните като цяло вече в Европа. И, момичета, това беше от мен. Аз не знам наистина какво повече мога да добавя. Надявам се да ви е било полезно. Надявам се да сте научили нещо.
и да сте се вдъхновили от някоя част от това, какво каза Кайри или Маги, няма значение. На мен ми беше изключително приятно и наистина е чест за мен аз да мога да водя такива обучения и да виждам моят прогрес. Ето, нали, излизам си от зоната на комфорт. Така че, нека после в групата, примерно Generation Free, си кажем какво мислим за обучението, дали сме научили нещо, дали ви е харесало. И мога да ви пожелая лека вечер. Чао, чао! Чао!